Познаваме ги от иконите, от стените на класните стаи, от страниците на учебниците. Но знаем ли наистина какво всъщност са направили? Делото на Кирил и Методий за мен преди всичко е един изключителен феномен в европейската и световната история. Защо тяхното дело се превръща в най-големия принос на България към световната култура? И как още първите български царе взимат решения, които и до днес оформят облика на Европа? Това е един от феномените не само на балканската, но и на европейската средновековна култура. Това е един разказ за времето, когато светците още ходят по земята, а България води славяните по пътя на светлината. Една от най-славните страници в културната история на славянството, на България и на Европа като цяло. 886 година. Белград. По това време гранична крепост на България. В града пристигат трима светци. Климент, Наум и Ангеларий още не са канонизирани, но вече носят светлината в себе си. В умовете им е запечатано знание, което завинаги ще промени света. Една нова азбука – глаголицата. Глаголицата е специална първо с това, че тя е дело на един единствен човек, свети Константин Кирил Философ. В нея той е закодирал основните символи на християнството, кръста, разбира се, и триъгълника, и кръга, които са символи на Троицата. Глаголицата е първата успяла азбука по това време. Идеята на Кирил е дошла по време на мисиите в пределите на държави, които се намират близко до Византийската империя. И от всякъде той заема по нещо. Най-голямото постижение в създаването на глаголицата е това, че тя е пригодена към особеностите на славянската реч. Защото и преди са правени опити да се записва славянска реч с гръцки или с латински букви, но те са били неуспешни, доколкото в тези азбуки липсват букви за най-типичните славянски звуци, каквито имаме и до днеска, например звуците Ч, Ж, Ш, някои носовки и така нататък. В глаголицата тези букви, които означават близки един до друг звуци, имат сходни начертания. Например, знака ЗО в глаголицата става основа за още няколко знака. За носовото О, за двата ера и за У, което първоначално в най-древните глаголически паметници се отбелязва с два знака ЗО. Константин Кирил очевидно е притежавал и такова синестетическо чувство, така че е държал сметка за това как ще изглеждат един до друг различните знаци. И глаголицата по този начин се превръща в едно изключително красиво, трудно за изписване и много екзотично писмо. Ние много обръщаме внимание на буквите, на знаците, с които те са писали първоначално глаголица, после кирилица, но по-важното в случая е, че те са познавали превода на богослужебните книги, които Кирил и Методий са направили отпърво. И именно това знание е било ценното, защото идвайки в България, те наново възстановяват тези преводи. Трябва да знаем, че тези хора не са носили книги със себе си. Те буквално, както каза житиеписците, са били голи и боси. Тези хора са знаели, че това, което носят със себе си като знание, ако случайно загинат, то ще изчезне. Именно за това те са се разделили на няколко групи, така че да се гарантира оцеляването на това знание. Те носят, в прекия смисъл, може би нищо не са могли да вземат, но носят нещо много по-важно. Идеята за азбука и за славянски книги. Фактически, с спасението на тези трима души е била спасена славянската книжнина и славянската писменост. Климент, Наум и Ангеларий са трима от учениците на Кирил и Методий. Първите славянски учители положили началото на едно от най-мащабните просветителски начинания в цялата човешка история. Но то никога нямаше да се случи, ако техните ученици не бяха потърсили убежище в България.
Мисията на Кирил и Методий започва в тронната зала в Константинопол, където те са призовани от императора Михаил III и неговия войчоварда и им се възлага задачата да отидат в Велика Моравия по молба на нейния владетел, княз Ростислав, за да проповядват християнството сред новооглашените моравци. На практика през 9-10 век всички славянски наречия са много близки едно до друго. И това всъщност е една от причините Кирило-Методиевото дело да започне своето съществуване в Моравия и после да обхване и останалите славянски страни, на първо място България, която има най-големи заслуги за неговото оцеляване, развитие и отглеждане в продължение на векове. Мисията е да се отговори по подобаващ начин на желанието на великоморавския княз Ростислав да им бъдат пратени учени мъже, които да им обяснят Светото писание на роден език. Но зад това желание се крие една политическа задача – да бъде сключен съюз между Византия и Велика Моравия, насочен срещу съюза между немци и българи. Крайната цел на Ростислав е да ограничи немското влияние и по възможност съвсем да го изолира. Ростислав е поискал не само славянски просветители, но е поискал и военна помощ. И още през 863 година Византия успява да изтласка арабите и насочва усилията си срещу България. Започва една война срещу България, така че Борис е бил изправен на два фронта. Не трябва да се забравя и още нещо. Двата престола на Римската църква от една страна и на Константинополската патриаршия от друга се заемат от едни изключителни личности. Това е папа Николай I в Рим и патриарх Фотий в Константинопол. Именно в тяхната борба се преплита и делото на Кирил и Методий. И Ростислав, и франките искат да затвърдят хватката си над славяните. Кирил и Методий обаче се целят по-високо. Те искат да ги приобщят към Бог. А това може да стане само като им четат Светото писание на собствения им език. Постепенно започват обаче препятствията от намиращото се още там немско духовенство. На какво основание вие измислите нова азбука, след като големите отци на църквата не са го направили? С две думи, кои сте вие? По време на моравската си мисия Кирил и Методий са посрещнати с неприязен от местното каролингско-франкско духовенство, тъй като те виждат в тяхната мисия заплаха за тяхното влияние. Освен това, светите братя нямат разрешение да проповядват и още по-малко пък да служат на територията на техния диоцез. Франките смятат Кирил и Методий и останалите мисионери за натрапници, защото според тях никой не ги е канил. Второ, те идват с азбука, с едно творение на варварски, не сакрален, не свещен език, което също води към упрек спрямо тяхната дейност. И накрая те усещат, че в тяхната дейност има и политически момент, че те са един вид агентура на Византия. Франките се опитват да забранят славянската проповед. Всъщност основният аргумент на противниците на Кирило-Методиевото дело е, че новия литургичен език няма право на съществуване, защото не е един от свещените езици на християнството, еврейския, гръцкия или латинския, а това всъщност са езиците, които са висели на кръста Христов. С техните букви е било изписано неговото име Исус Христос, цар юдейски, и оттам тръгва тази догма или по-скоро тази концепция за свещеността на тези три езика. Това е, така да се каже, формалната страна, формалното основание. Но иначе за всичко това стои имперското високомерие на големите държави и политически и религиозни спрямо един народ без особен престиж, според тях, като славяните. Кирил се справя блестящо в един диспут, който е записан, може би, от самия него, като на въпроса: човече, защо проповядваш на
славянски език, ние знаем, че може да се проповядва само на еврейски, на гръцки, на латински и той с една удивителна простота, но същевременно много логично казва: вие не виждате ли, че слънцето свети еднакво за всички? Дъжд не пада ли еднакво за всички? Не дишаме ли всички еднакво въздух? И как вие не се срамувате, като признавате само 3 езика, а искате всички други племена и народи да бъдат слепи и глухи? Големия успех на мисията на Кирил и Методий идва в Рим, където те са посрещнати триумфално. Кирил носи в Рим мощите на свети Климент Римски, който открил по време на хазарската мисия. И неговите аргументи по време на разговорите с римското духовенство са толкова убедителни, че папата се съгласява с тях, отслужва литургия на славянски език и освещава славянските книги, като същевременно посвещава в свещенически и дяконски сан някои от учениците на свети Кирил. Пред латинското духовенство Кирил безупречно защитава делото на своя живот. Той обаче съвсем скоро приключва. Методий продължава сам по пътя на светлината, но среща все по-големи препятствия. Въпреки че папата го ръкополага за епископ на моравските славяни, франкските духовници все още са против неговата дейност. Методий е бил обвинен на първо място, че проповядва на чужда територия. И отговора на Методий е съвсем категоричен. Ако знаех, че тази област е ваша, бих се отстранил, но тя е на Свети Петър, т.е. на римския папа. Свети Методий е обвинен в ерес. И тези обвинения в ерес идват преди всичко от факта, че за съвременниците, духовници от немския клир, глаголицата със своите необичайни начертания е изглеждала изключително необичайно, екзотично и те са смятали, че с тези букви, които не приличат на буквите в азбуките, които се използват в Средиземноморския басейн, се проповядват някакви догми, които представляват отклонение от официалното християнство. Така че всъщност глаголицата и нейната екзотичност е основната причина за неприязънта на немското духовенство. Историята се повтаря после и в България. Методий е успял да се справи, но все пак тези немски епископи са провели един процес срещу него. Даже са се опитали да издевателстват и епископа, който е водил заседанието, казал на другите: не задавайте повече въпроси на моя Методий, че той се изпоти чак. А Методий отвърнал с една притча и казал: веднъж едни хора срещнали един философ и го попитали: философе, защо си изпотен? А той казал: защото спорих с простаци. След процеса той около 3 години и половина Методий е буквално разкарван из баварските затвори. В крайна сметка, благодарение за стъпничеството на новия папа Йоан VIII, който е бил изключително амбициозен, той е освободен. Методий се връща в своята митрополия и остава на своя пост. Всъщност, благодарение на неговия стоицизъм и мъжество, делото на Кирил и Методий оцелява в Моравия повече от 20 години. Нещата се променят едва след неговата смърт. За кратко време учениците на Методий в някаква степен са свободни. Това са 4 или 5 месеца. Като през това време те написват житието на своя учител. След което започва една истинска чистка преследване на учениците и на първо място на новоизбраният архиепископ Гораст. Неясна съдба. Гораст, който е бил най-талантливият ученик на Методий, вероятно е бил убит още в Великоморавия, а една част от учениците, освен тези, които са били прогонени, са били продадени на един евреин, а той ги е закарал на пазара за роби в Венеция. Някои от тях по-късно са откупени от византийския император, пристигнали са в Константинопол и оттам са дошли в България. За един от тях така има голяма сигурност, че вероятно е станало така. Това е бъдещия епископ Константин Преславски. Епохалното дело на Кирил и Методий нямаше да оцелее, ако техните ученици не бяха потърсили убежище именно в България. Бори се в положение сходно с това на Ростислав.
Вече е приел християнството и го е наложил като официална религия, но службата все още се извършва на гръцки. Проблемът с гръцки е, че е неразбираем за широките народни маси, а и до голяма степен за българския елит по това време. Борис е приел християнството 20 години преди пристигането на тримата ученици в България. Мисля, че основният аргумент в полза на това християнството да бъде прието от Византия, а не от Западната църква, е геополитическата обвързаност на България с Византия. Неочакваното нападение през 863 от страна на византийците е изправило Борис пред ново изпитание и той е трябвало да изпрати свои пратеници в Константинопол, които да сключат мир. Едно от условията на мира, което Византия е поставила, е българският владетел да приеме християнството от Константинополската патриаршия. Известно е, че малко преди това той е бил обещал на Людовик Немски, че ще се покръсти. Това означава, че Борис първоначално е смятал да се покръсти чрез Римската църква. С това лавиране Борис естествено се опитва да сключи най-изгодната политическа сделка. През втората половина на 9 век и двете църковни средища, и Константинопол и Рим, се заинтересувани от това да получат духовна власт върху новопокръстващите се славянски народи. Това е една много сложна дипломатическа игра, която е продължила от 866 до 870 година. Това е времето, когато в България е пребивавала мисия на Римската църква и е продължила покръстването. Но папите са се стремяли да спечелят време и да наложат своето влияние в България, превръщайки я в една от многобройните си подчинени епископии в Европа. Борис не е получил задоволителни отговори от патриарх Фотий и то смятам това въз основа на сравнението между отговора на Фотий на въпросите на Борис и тези отговори, които той получава от папа Николай I. С папата Борис обсъжда повече от 100 въпроса, които засягат абсолютно всички сфери, не само на религията, не само на юридическите казуси, не само дори Борис пита кога да закусват, че първо българите много рано закусвали. Имало въпроси по отношение на войската, войната, Великия пост, браковете и прабългарите и славяните са били многоженци. Виждате, бит, религия, закони. Борис се интересува от всичко. Покръстването е предизвикало съпротива и тя идва най-вече от средите на прабългарската аристокрация, която е видяла в този акт както отстъпление от стария традиционен закон, който са следвали прабългарите. Видяла е също така и заплаха от това да бъдат лишени от част от привилегиите, с които са се ползвали, защото тук е мястото да кажа, че административната и военната организация на Първото българско царство е изцяло прабългарска. Първоначално, след започналия процес на покръстване, съпротивата е тлеела. Тя е намерила открити прояви едва след като се е покръстил самият владетел Борис със своето семейство и своите приближени. И в началото на 866 година е избухнал голям бунт на прабългарските боили, за които изглежда покръстването на владетеля е означавало, че ще рухне пирамидата на властта. Борис обаче знае точно какво прави. Той гради една нова българска идентичност, следвайки стъпките на своите предци от най-успешната средновековна българска династия. Нейният родоначалник Крум налага първите закони, поставящи славяни и прабългари на равни начала. Синът на Крум и прадядо на Борис Омуртак окончателно ликвидира автономията на славянските племена, а бащата на Борис Пресян завзема територии в населената предимно със славяни Македония. Очевидно е, че българските владетели също разпознават славяните като ценен демографски ресурс и всячески се стремят да ги интегрират. Когато пристигат първите покръстители, изглежда някои от тях са били от славянски и от български произход. И византийците са се надявали, изглежда, че те чрез познанието на майчиния си език може би по-лесно ще разяснят Божието Слово
на новопокръстените българи. Когато е започнал процеса на покръстване в продължение на тези 2 десетилетия, е станало така, че българите и славяните са били приучени на обикновени обреди на черкуване, как да се кръстят, да палят свещи, но до тях не е достигнало дълбокото познание за християнската вяра и свързаната с нея християнска църква. Фактически, до идването на Кирило-Методиевите ученици, това до голяма степен е останало в тъмнина. Когато Климент, Наум и Ангеларий пристигат в Плиска, България вече е част от християнския свят, а на Борис му липсва само едно парче от мозайката на българската идентичност – собствен книжовен език. Българите нямат своя писмена култура, а това, което знаем е, че официалният език на българската държава след идването на Аспарух тук е бил гръцки език и дори първо българските надписи на такива владетели като Крум, Омуртаг са написани с гръцки букви. Така че тук има една дълга традиция да се пише с гръцки букви. Чернолизец Храбър споменава, че са правени опити да се пише и с латински букви, но и двете азбуки са се оказали неподходящи за предаването на най-важните особености на славянската реч. Той дава и пример как да напишеш живот или дзело и така нататък, без да имаш букви за тези думи. Той също така говори, че българите преди са пишели с черти и резки. Предполага се, че и двата етноса са имали някаква протописменост, подобна или на рабошите, или за българите е по-вероятно да са използвали някакви азиатски руни. Всъщност и готското писмо е било руническо, което означава, че на нашата територия са си дали среща няколко и различни по вид писмености. Борис има нужда точно от знанието, което тримата Кирило-Методиеви ученици носят. Уви, Ангеларий приключва земния си път твърде рано. Климент и Наум поемат в ръцете си факела на славянското просвещение, а зад гърба им застава цялата мощ на новопокръстената българска държава. Борис изпраща един от двамата Климент в югозападните български предели, в областта Котмичевица, където той е назначен като учител, като официална длъжност, подарява му няколко къщи и Климент се заема там със своята учителска дейност. Целта на тази дейност основно е да подготвя книжовни люде и най-вече свещеници за българската църква. Според неговото пространно житие, написано от Теофилакт Охридски, той е обучил там около 3500 ученици. Този народ, който влиза в църква, той и е слушал гръцка проповед, сега вече ще слуша на славянски. Затова и Наум, и Климент, и Константин Преславски създават в началото съвсем упростени проповеди, които да бъдат разбрани от всички. Заедно с това Климент проповядва новата вяра на местното население. В резултат на това се раждат поредица от похвални и поучителни слова, в които се обясняват основните догмати на християнството. Говори се за Исус, за Богородица, за църковните празници и таинства и така нататък. Тези Климентови слова и поучения са изключително популярни в старата славянска литература, не само в България, но и в Русия и в Сърбия. Той изобщо е един от най-преписваните старобългарски писатели, именно поради простотата на изказа. Друго важно нещо, което се случва вече в България, е, че и двамата, и Климент, и Наум, започват да превеждат, и не само да превеждат, но и да пишат своя химнична църковна поезия. И те дотолкова успяват в това си начинание, че техните оригинални произведения по нищо не се отличават от преводните. Във всеки случай, учените едва в края на 70-те години на миналия век се досетиха, че в състава на основните певчески сборници, православни, има оригинални творби, канони на свети Климент, на свети Наум и, разбира се, на Константин Преславски, който по-късно се присъединява към Наум в столицата Преслав.
школата в Преслав е преди всичко теоретико-концептуална школа. Това е школа на богословието, на философията, на теорията, на естествено-научните представи. Тази школа е немислима в Югозападна България. Тя е, където школата е практична, обслужва църквата, но прекрасни неща и там се създават, но те нямат тази огромна философска мощ, която Преслав предава и на целия православен славянски свят. В Преслав е съсредоточен елита на държавата. И този елит има нужда от по-висок жанр литература, има нужда от това да се впише в контекста на световната християнска история. Точно за това, по това време започват да се превеждат и първите световни християнски хроники, така, които започват от сътворението на света и стигат долу-горе до времето на своите създатели. И именно за това в Преслав остават такива книжовници, и не само остават, но и идват и други, които са способни да превеждат произведения много по-сложни от гледна точка на съдържание и стил, отколкото са, да кажем, Евангелието, Псалтира или някакви обикновени проповеди и поучителни слова. Докато в югозападните предели целта е единствено просвета на новопокръстеното население и подготовка на бъдещи свещеници и преписвачи. Крайната цел е това богослужение да се славянизира така, че да бъде мощен политически инструмент. Появят се, разбира се, и други центрове, но те са по-скоро манастирски, като в Равна Провадийско, като в Караач Теке във Варна и Черноглавци. Страшно много надписи бяха открити там. Учениците в тези школи, разбира се, първо са се обучавали на азбука, но главното е имало това, че имало учебен процес. Дисциплини някакви се учат. Учениците се избират между преди всичко представителите на елита и са се обучавали така, както през цялото средновековие, с учене на текстове от Псалтира наизуст и тяхното изписване върху дървени дъщици, върху които има пласт восък. Оръдието за писане е така нареченото стило, т.е. една подострена клечица, с която те изписват текста, който знаят или им се диктува, и при възможност те да сгрешат, написаното се заличава и се пише наново. Това е нещо, което е описано през 15 век от един друг български книжовник, Константин Костанечки. Благодарение на подкрепата на Борис и неуморния труд на Климент и Наум, в България се случва чудо. Успява начинание, което неведнъж преди това се е проваляло. Но въпреки това, делото на Кирил и Методий отново среща враждебност. Гръцките духовници виждат в глаголицата заплаха, която би могла да доведе до еретично изповядване на вярата. Още веднъж, вече на българска почва, необичайният вид на глаголическите букви кара гръцките духовници да смятат, че това е някаква еретична азбука, на която се проповядват неверни догмати. В България в периода 8-9 век като официална писменост е използвана гръцката писменост. Именно това, според мен, е бил моста, по който се е тръгнало да се реформира, да се промени глаголическата система и да се въведе една нова графична система, каквато е кирилицата. За това решение да се смени глаголицата с кирилица се крият, разбира се, и чисто икономически подбуди. Глаголицата е една сложна азбука, която изисква по-дълго време за овладяване от преписвачите и също така изисква по-дълго време при производството на ръкописите. Кирилицата е допълнена с букви за типичните славянски звуци, идеята за които е взета от глаголицата. А някои от буквите в кирилицата, дори в съвременната кирилица, например буквите за Ч, Ж, Ш, които са едни от най-типичните славянски звуци и до днес, присъщи на всички славянски езици, са почти направо взети от глаголицата. Тоест, без глаголицата кирилицата не би могла да възникне.
Вярвайки, че е повел страната си по правилния път, Борис се оттегля в манастир и оставя управлението на първородния си син Владимир. И това за малко не предизвиква катастрофа. Владимир незабавно тръгва срещу волята на своя баща. Трябва да се каже, че едва ли Борис би оставил на престола човек привърженик на езическата религия. Всъщност Владимир Расате се е опитал да води прозападна политика. Полека-лека гоненията срещу гръцкото духовенство са се превърнали в гонения срещу християните. И прикритите сили на привърженици на езическата вяра отново са надигнали глава. Виждайки как създаденото от него бива съсипано, Борис е принуден да хвърли расото и отново да облече ризницата. Старият цар излиза от манастира, потушава с кръв бунта на сина си и за наказание го ослепява. След което свиква едно от най-важните събития в българската история – Преславския събор. Борис отново е изиграл ролята на владетел. Именно той е наложил третият си син. Симеон се смята, че е помогнал наистина да бъде свален неговия най-голям брат. Според един разказ "Чудото с българина", там е казано съвсем ясно: Симеон съгнав брата своего, седнал на трона, сваляйки буквално съгнав своя брат. На Преславския събор, толкова доколкото реално се е състояло, защото има и сериозни съмнения, дали не е просто една митологема, но на него се решават няколко неща. Първо, старобългарския език се обявява за официален богослужебен език. Според някои по-стари автори, дори се е изхвърлил гръцкия. Гръцкия не може да се изхвърли. Гръцкия е нужен за подготовка на преводачи. Нужен е за учебния педагогически процес. Гръцкият език остава тук. На трето място, така нареченото приложение книг, тълкувано, интерпретирано по различен начин, но най-вероятно замяна на глаголическите преводи, дошли от Моравия, с кирилски. Какви са причините да бъде взето това решение и всъщност изконната свещена азбука глаголицата да бъде заменена с една адаптация на гръцкото писмо към особеностите на славянската реч? Със смяната на глаголицата с кирилица, българските ръкописи започват да изглеждат като гръцките ръкописи от същата епоха, което някак си намалява неприязънта на византийците към българската писменост. Предполага се, че на този събор са били взети и други важни решения. Едното е, че по подобие на Константин Велики, който е преместил своята столица от Рим в Византион, тъй като всичко е напомняло за езическата епоха, сега столицата е била преместена от Плиска в Велики Преслав. Борис пак се връща в манастира, в който се оттеглил през 889 година, където доживява последните си години. Симеон наследява империя, която вече по нищо не отстъпва на Византия. Новият цар държи линията на баща си и при управлението му България изживява това, което днес наричаме Златен век. Основният феномен на тази епоха е, че за много кратък срок, по-малко от век, българските книжовници успяват да преведат на старобългарски език основния корпус, основния скелет на византийската литература, което е едно огромно постижение. Златният век на българската литература е наистина един от феномените в нашата средновековна култура, защото тази литература, която се появява в епохата на Златния век, изниква сякаш от нищото. За разлика от Византия, която е наследила културата на една хилядолетна цивилизация, зад творците на Златния век стоят само техните учители, Кирил и Методий, и обучените от тях ученици. И наистина, първоначално в този Златен век са били превеждани византийски произведения, които са давали обяснение на новопокръстените какво всъщност е християнството, но заедно с това, освен чисто богослужебната литература, ние наблюдаваме една литература, в която има редица светски елементи, като астрономия, като история. Това е един от големите парадокси според византолозите,
че при непрекъснати войни между България и Византия, България продължава да взема с пълни шепи от византийската цивилизация. Макар че Симеон е под стените на Константинопол. Вероятно в основата на мечтата на Симеон за Константинопол стои неговото високо образование, получено именно в византийската столица. Това е единственият български владетел през средновековието, който е мечтаял да стане византийски император и е направил редица опити в това отношение. В същото време тези опити на Симеон до голяма степен са изцедили силите на българската армия, която е воювала десетилетия. И в крайна сметка, ако Симеон бе станал Василевс на ромеите, щеше да забрави, че е цар на българите. Това е бил най-елегантният начин, по който България би могла да бъде унищожена от Византия. Но тъкмо византийците не са позволили това да стане и това е един от парадоксите на историята през X век. Симеон е истински демиург на епохата. Неговото дело, неговата личност не се повтаря в нашата, а и почти в славянската история. По времето на Златния век България е огнището, в което искрата, запалена от Кирил и Методий, се разгаря. Скоро от нея пламва и желанието на други народи да тръгнат по пътя на светлината. Освен преводите на византийски оригинали, които задължително преобладават във всяка една нова писменост и култура, тук се създават блестящи произведения, оригинални на българското, славянското творчество, които придобиват огромно разпространение в целия славянски свят. На първо място, сказание за буквите на черноризец Храбър. Това е запазено в близо 150 преписи. На второ място бих сложил азбучната молитва на Константин Преславски. Бурният разцвет на книжнината се дължи преди всичко на покровителственото отношение на българските владетели. Имаме сведения, че Симеон пряко се е намесвал в преводаческата програма на старобългарските книжовници. От друга страна, самите книжовници са били православни християни, които са съзнавали своята висока отговорност за труда, който полагат. Чрез тях е говорило Божието Слово. Те са проводници на това Божие Слово и ентузиазма и това усещане за мисия ги е довело до там, че са достигнали наистина до едни преводачески върхове, които остават завинаги запечатани в славянската книжнина. Великолепни систематизиращи трудове, които стават истинска азбука за цялото православно славянство. Така че ние даряваме славянската цивилизация с един фонд златен от произведения, но и славянския свят ни се отплаща, като ги запазва за вечността. Огромен принос за оцеляването на делото на Кирил и Методий има и Симеоновият син, вторият български цар-светец Петър. Петър няма амбициите на своя баща, но той има възможността да царува през един относително дълъг период на мир между България и Византия. Новото при Петър е, че започват да се превеждат вече по-дълги съчинения с историческо съдържание и се набляга много на монашеската литература и култура. Цар Петър често пъти е обвиняван, че е слаб владетел, но една от причините за слабостта на българското царство през неговото управление е промяната на констелацията на силите в европейският югоизток. Симеон е успял да се справи на времето с унгарците, като ги е накарал на сила да се настанят в Панония с бягство, но сега те са се обърнали срещу околните си съседи, включително и срещу България. От друга страна, старите Симеонови съюзници, печенегите, са започнали да извършват поръчкови походи и също са се обърнали срещу България. Първоначалните разпри за българския престол в началото на Петровото царуване е дало възможност на сърбите да се освободят от българска власт, тъй като те в продължение на 7 години са били една обикновена провинция на България. И най-сетне трябва да отбележим появата на една нова сила от изток,
Това е Киевска Рус, една държава създадена от скандинавци, която в последствие се славянизира. Тези нормани или викинги или варяги, както са ги наричали българите, са били опасна сила и именно те са били използвани от Византия срещу България в последствие. През 969 година киевският княз Светослав разорява столицата на Петър и скоро българският цар умира. Впоследствие Византия изтласква русите от българските земи и ги заграбва за себе си. Това завоевание на византийският император Йоан Цимисхи през 971 година обхваща главно източните български земи и на запад приблизително стига до днешната река Искър. Българският цар Борис II е отведен в Константинопол и там демонстративно са свалени от него знаците на властта. Императорът му е дал титла магистър и е смятал, че с това с българското царство всичко вече е свършено. Българската държава се свива след превземането на Преслав и се създават държавни средища на територията на югозападните български земи. На преден план излизат комитополите Давид, Моисей, Арон и Самуил, който в крайна сметка сяда и на българския престол. Борбата на Самуил е била един епохален двубой между България и Византия и не случайно тя е наречена от историците българската епопея. Това е най-дълголетната българо-византийска война. В крайна сметка Самуил и наследниците му губят половин вековната война срещу Византия. При вида на ослепените си войни българският цар умира. Скоро след него загива и първото българско царство. Културата му обаче оцелява. Перото се оказва по-силно от меча. Пламъкът вече не може да бъде угасен. И създадената в България азбука продължава да пише историята на Европа. Кирилицата остава жива и това е наистина един подвиг, като си има предвид, че гръцките властници изхвърлят старобългарския език от църковния живот. Това, което се случва по време на византийското владичество е, че византийците са подменили славянското богослужение в големите центрове, като София, като Охрид, но това не е засегнало славянската проповед в по-малките градчета и селца. И за това през тези 2 века на византийско владичество книжовната продукция рязко сменя своето количество и качество и се съсредоточава главно в преписването на ежедневни богослужебни книги, като Евангелието, Псалтира, Апостола. При липсата на централна власт, държавна, през тази епоха в българската книжнина навлизат и апокрифите, които се опитват по по-разбираем начин да обяснят устройството на света. Трябва да кажем, че делото на Кирил Методий не само, че оцелява в България, но то се разпространява и в други страни, защото когато през 988-89 година се покръстват русите, те се нуждаят от същата тази славянска богослужебна литература и тя, освен от България, няма откъде да дойде. Така че тя е намерила приют най-напред там, преписвана е и в резултат на много от тези преписи са запазени редица съчинения на нашите творци от Златния век. По всяка вероятност е имало български духовници в Русия и преписвачи, които са обучили местните руски книжовници. За много кратко време руските книжовници от тази епоха започват да пишат и свои собствени произведения на старобългарски език и постепенно започва пригаждането на старобългарски език към особеностите на руската фонетика. Като лексика и като структура на изречението, езика е един и същия, разбираем. Първите най-ранни руски паметници са по-скоро старобългарски, отколкото руски. Това пригаждане на старобългарски език към особеностите на източнославянското наречие трае 7-8 века и изкристализира в така наречения църковнославянски език, който и до днес е езика на православната църква. В края на 12 век България отново се появява на картата. Новата династия царе Асеневци избират Търново за своя столица и започват да отвоюват българските земи от Византия. Скоро България отново става център на просветата, който изнася книжнина към целия славянски свят.
Търновските книжовници от края на 13 век се вземат с нелеката задача да пригодят правописа на своите произведения към променилите се особености на разговорния език. Проблема идва оттам, че за 4 века говоримия език се е променил и някои букви са изгубили своето значение. Това, за което трябва да си даваме сметка, е, че става дума за една свещена азбука и основната цел на реформата, която извършва патриарх Евтимий в правописно отношение, да се запазят всички знаци на тази свещена азбука. Търновската книжовна школа е всъщност съчетание от две последователно възникнали и развиващи се школи. Първата школа е в Търново, наричате Придворна школа на цар Иван Александър. Тук не са много важни текстовете. Тук е важна украсата, блестящата украса на ръкописите. Втората Търновска школа, тя вече е през втората половина на 14 век и наистина неин всепризнат лидер е патриарх Евтимий. Друга важна съставка на Евтимиевата реформа е въвеждането на препинателни знаци и ударения над буквите по гръцки образец. Така българското писмо, българските книги заприличват още повече на гръцките. Правописните правила, въведени от Евтимий, на сръбска почва се адаптират от Константин Костенечки, а в Русия правописа, както и онзи стил, който изработва патриарх Евтимий, така нареченото плетение словес, се пренасят от такива видни старобългарски книжовници, каквито са Григорий Цамблак и Киприян. Това са двама духовници и книжовници, които достигат до върховете на руската църковна иерархия. По времето на Евтимий българската книжнина преживява втори златен век. Но България отново е в смъртна опасност. Османците вече са стъпили здраво на Балканите. В последните дни на Второто българско царство стените на Търново отбранява именно Евтимий. Не цар или воевода, а учител и човек на Бога. Търново обаче пада. Светлината угасва за повече от 4 века. Падането на столицата Търново е в резултат на едно османско нападение. Тогава са били заловени българските аристократи. Меча на завоевателя не ги е пощадил. Пощаден е бил обаче патриарх Евтимий, който е имал голям авторитет и в последствие той е бил заточен, като е преживял още няколко години. Но българската книжнина, която е създадена през 14 век, е продължила своя живот и през 15 век, благодарение на редица негови следовници. След падането на България под османска власт, българската църква губи своята самостоятелност и става подчинена на Константинополската патриаршия, което означава, че Константинопол назначава българските владици и това отваря вратите наново за гръцко влияние. Доколкото има книжнина през тази епоха, написана на старобългарски език, огнищата на тази книжнина се намират в югозападните български предели. Това не е случайно, защото именно в югозападните български земи оцеляват две големи славяноезични православни средища. Охридската архиепископия, която е старото седалище на Климент, и Печката патриаршия, която е възстановена от Сюлейман Великолепен. Тези два центъра обуславят развитието на книжовност в онези предели на България, които се намират под тяхната юрисдикция. На първо място Рилското книжовно средище, около Рилския манастир, после Софийската книжовна школа, Етрополската книжовна школа около манастира Варовитец, в които се създава книжнина през първите няколко века на османското владичество. Във втората половина на 18 век един просветен монах, запазил българското си самосъзнание, успява отново да запали искрата. И така, почти собственоръчно, слага началото на българското възраждане. Паисий написва своята история въз основа на много старобългарски извори, които той ги ползва в богатите атонски библиотеки. Знаете, той е и хилендарски, но е бил и в Зографския, българския манастир. Изворите му основно са руски.
Това са книги, които той чете на църковнославянски и самата история, която той написва, според него е написана на църковнославянски. Това обаче е една смесица между църковнославянския и диалекта, който Паисий е говорил. Ужасен героизъм е това да си запазиш езика и книжовността. Защото терора върху българската църква, върху българското паство от страна на гръцките владици, местните, а и константинополските, има и втори натиск, само да допълня, вече и от сръбската църква. Има връзка между съвременния български език и старобългарски език, създаден от светите братя Кирил и Методий. И тази връзка се осъществява чрез посредничеството на църковно-славянски език. Богослужението, което се налага в България в края на 9 и през 10 век, е богослужение на разбираем за хората език. Това е една демократична традиция в нашата книжнина и тя е оставила много, много трайна следа и до днес. Смятам, че понятието литературна цивилизация най-добре ще я видим в старините на Преслав. Ще видим безброй основания, основи. Това е останало. Архитектурните съоръжения са частично запазени. Запазена е преславската, старобългарската литература. България е държавата, която дава писменост и свещен език на всички православни народи, покръстили се след нея. Без България съвременна Европа би изглеждала по различен начин. Разбира се, в това отношение не трябва да се прекалява с публицистичните изблици, а да погледнем реално какво сме направили. А то никак не е малко. И днес кирилицата остава най-ярката българска следа в световната история. Не просто една от официалните азбуки на Европейския съюз, но и един от белезите на европейската цивилизация. Един екип от Софийския университет, ръководен от Моя милост, в продължение на 10 години изгражда една електронна инфраструктура за изследване и популяризиране на българското книжовно наследство. Ядрото на тази инфраструктура представлява един корпус старобългарски текстове от епохата от 10 до 18 век, които са дигитално набрани с оригиналния правопис, бил той български, руски или сръбски, и към тях съществуват различни инструменти за обработка на тези текстове. Това е един постоянно развиващ се ресурс, който се използва много широко не само в България, но и в чужбина. Чрез тази инфраструктура ние вкарахме една такава консервативна област, каквато е историята на езика, историята на средновековната литература в 21 век.